Трещи, трещи! Давай, Боже! Аре, митаче, давай, митаче! Защо не му викнеш веднъж? Веднъж му викни само, като се включваш, само викни, бе! Веднъж само да се поволя, че съм те чул! Аре, викни, ла! Ай, ще пуша на мен!
така, айде, айде. Ние така, че дома сте. Стига вече! Стига вече! Е, батито, паритане! Нека
нека не играм со, ајде излезте, ама не ми кудиве. Thank you.